принцип, за да се изправя, преди се напрягах и с усилие, а сега просто чувствам по-свободно и в смисъл не се напрягам и се чувствам много добре. Калин, здравей! Можеш ли само с две думи да се опиташ по най-краткия начин да обясниш какво е било чувството и какво е сега чувството след посвещението и възстановяването на енергийните канали с твоето тяло? Какво е усещането, което е по-различно от преди това и как се чувстваш? Привет, Злати! Преди просвещението се чувствах затлачен в буквалния смисъл, а сега след просвещението чувствам освобождаване, вид свобода, прилив на нова енергия чувствам. Чувствам се, все едно ми идват свежи нови сили. А преди това се чувствах много уморен, т.е. все едно съм скапан. В смисъл уморен. А видима промяна усещаш ли като болки, движение? Не, в момента не чувствам никаква болка. Докато преди това наистина в смисъл си имах напрежение в гръбначния стълб специално. Съм го усещал винаги. Да, то си го има и видимо ние го снимахте. Да. Ще се видят снимките преди и след. Като цяло ти усещаш и в движението, а по време на самата процедура усещаш ли нещо? Усещах добра енергия, хубава енергия. Аз не те докосвах Не, и не изкълчвах, не изкривявах нищо по тялото. нищо не. Добре, Калин, доволен ли си това, което е като краен резултат? Да, много съм доволен, много ти благодаря, Злати. Няма защо, моля те, винаги, когато имаш нужда. Благодаря.